Прана енергийно лечение. Праничното енергийно лечение в системата на Мастер Чуакокси е дар за нас, за здравето ни, за семейството ни, за бизнеса ни, за децата ни. Чрез уменията, които ще придобиете по време на курсовете пранично енергийно лечение първо ниво, ще можете да повлиявате благоприятно всички сфери в живота ви, освен на телесно, на физическо ниво, здравето ви, на психоемоционално ниво. Ще можете да пречиствате пространствата си, храната си, да правите по-добри избори в живота ви, съобразени с целите и с нуждите, които имате. Ще се радвам да се свържете с нас. Може да преминете обученията в зала, може да ги преминете онлайн с записи. Според това как е организиран денят ви, има гъвкави варианти. Свържете се с мен. Пожелавам ви много здраве, щастие, изобилие, благоденствие, просперитет, духовно развитие и просветление.